Здравейте! Аз и моят екип сме членове на международен проект. Неговото име е JobTrotter – търсене на работа. Бихме искали да ви интервюираме за вашата изключително древна и интересна работа килимарка. Вие сте родом от Чипровци и сте израснала тук. Това градче Чипровци се намира в северо-западна България. Кога решихте да се занимавате с килимарство? Какво ви впечатли и вие започнахте? Още от много малка започнах да се занимавам с килимарство. От факта, че моите предци, прабаби, майка всички са такали килими, аз трябва да продължим наследствения майчин занаят. И започнах още от 7 години да сядам в стана и да правя дребни фигурки и до днес да работя килими. Чувствате ли се щастлива, докато вършите работата си? Докато съм в килима, се чувствам много щастлива. В него мога да си пея, да си мечтая все положителни неща. Обикновено в килима имам много добро чувство за положителна енергия, която втъкавам в фигурите, които правя. Колко часа на седмица работите нормално? Колко време отнема изтъкаването на един килим? Килимарството е ненормиран работен ден. Кога можеш, сутрин, вечер, може и през нощта, може и през деня, няма работно време, но за да върви килима трябва да сядаш и постоянно да работиш. Една добра килимарка за един месец може да изработи 2,5 квадрата килими и при 6-дневна работна седмица и при ненормиран работен ден. Така че зависи от големината на килима. До 2,5 квадрата може да се изработят за един месец. А за един ден 10 квадратни сантиметра. Най-много. Препоръчваш ли този занаят и на своите деца? Разбира се, че го препоръчвам и трябва да се препоръчва на децата. Моята дъщеря завърши художествената паралелка в Чипровци с приложени изкуства, специално килимарство. След това завърши за учителка по изобразително изкуство, може да тъче и когато е свободна, работи килима. И последния въпрос. Кое е по-важно за вас? Удовлетворението от работата или парите, които получавате? Парите, които получаваме, са недостатъчни. Това все още не е признато за занаят художествен и е ниско платено, но за съжаление килимарките изчезват и вече почти няма млади хора да се учат поради ниското възнаграждение, а удовлетворение от това, което претвориш в килима, е голямо. Добре, благодаря ви много за вниманието и времето. И аз ви желая успех.